който в действителност се вижда как в хард рок, нали, злато в скала може да бъде засечено. Това е уникално филмче. Единственият проблем е, че телефона постоянно трудно фокусира. С една отверка той го изчопля от камъка. На All Metal. На All Metal фишерите силата за подобен тип търсене, особено на Goldbug, е да работиш на All Metal без дискриминация на число. Само да върна, препоръчително и за металурги също на All Metal да се работи. Да, защото е възможно също да бъде понякъде, защото дискриминацията има вид отстройване на земята. Така. Трябва ни, пак ги връщаме, трябва ни висока чистота, трябва ни ръчен грунт, трябва ни all режим и дискриминация. Сега, идват по-финните неща. Това ще го прескоча. Трябва да имаме контрол на прага. Threshold. Threshold трябва да бъде на ниво, при което се чува земния шум много леко, но се чува, но трябва да имате контрол. Трябва да имате контрол на сенс или гейн, в зависимост от производителя. Всички тия неща, примерно се сещам, когато пишех Влади тия неща, се сещаш, че почти всички ти си един златар от самото начало. Почти всички неща ги имаш и наистина трябва да има контрол върху сенза, контрол върху трешолда. И сега се връщаме на нещо, което е много интересно и особено високотехнологичните апарати, малко от тях обаче имат контрол на скоростта, с изключение на много скъпи апарати, е контрол на скоростта на работа. Пак ги преговаряме. Висока чистота, ръчен грунт. Може да има и тракинг, тук има и тракинг, има и какви ли не грундове има. Но нас ни трябва да имаме all metal, ръчен грунт, контрол на скоростта по пожелание, но когато търсите дребно злато е съществен момент. Защото ако търсите малки парчета злато, вас ви трябва по-малка скорост на търсене, малка реактивност, на по-висока чистота. Защото на по-ниска чистота бавната скорост води до намиране на дълбоки големи неща. Но с ID, немек тип от типа на сребрата, бронзовете, нали, друго. Нали, при високата чистота, контрола на реактивността определя дали ще може да фащате по-дълбоки, по-големи парчета или малки на по-близо. Контрол на трешолда, звуков прак, контрол на сенза, максимален сенз. В Враца и Монтана имат страшен лав. Апаратът трябва да пее на жлът грубиняк. Значи трябва да вика бъб. В Южна България... Точно така. Да. Значи има хора, които, когато сме да съм гледал как работят, съм се очудвал. Нали, ако сте с мълчащ апарат, да знаете, злато няма да фанете при всяко положение, ви гарантирам. Аз ви трябва много. Използването на слушалки също е важен момент. Значи чуването... Значи, вашата задача е така да настроите... сега за грунда, за настройката на грунда само една приказка ще добавя. Така трябва да настроите апарата, че на базата на земния шум да чуете 0,05. Ето това е задачата ми. Базата на земния шум. Това ви трябват слушалки. Така, 1,5 грама трябва да го фащате до... Нът трябва да пише 5 см, защото сега ще видите, че това примерно е 0,7 и си го фащаме на 7-8, там 10 см. Така. Относно техника, която се използва от някои хора при настройката на земята. Когато говорим за земния баланс, имаме и някой човек, който е правил ръчен баланс, се сеща, че единия път апарата дава един сигнал, след това, когато подминете правилната точка, дава обратен сигнал. Когато го приближавате към земята и издава звук, това е положителен сигнал. Когато го отдалечавате, това е отрицателен сигнал. Сега, ако направите баланс точно и му дадете, какво беше, Влади? Леко позитивно, ще успеете да фанете чувствителност по-голяма за малките неща. Каквото е злато. Значи, златото ще бъде в символични размери.
Но тази техника на търсене, за съжаление, е доста изнервяща и не всеки успява да я прави. И обратното, ако дадете отрицателен, нали си представяте, примерно, хващам ръчен грунт на земята, но сега различните производители по различен начин го завъртат. Ако му дам леко при приближаване да ми дава звук, ставам чувствителен към по-малките неща, но се задължавам наистина да движа много точно сондата. В интерес на истината, от всички клипове, които съм гледал до сега, най-професионалното движение на сондата го прави Байгьоре Nexus. Клиповете ги прави направо отрязано, направо абсолютно точно. И обратното, ако ви трябва фащане на по-дълбок сигнал, ви трябва отрицателен. Но в случая ние не говорим за това, говорим за злато. Сега, когато сте направили така баланса и сте на all метал, нали, злато търсиме само на all метал, между другото, за съжаление. Хубаво с вас е да има няколко неща. Много силен неодимов магнит, той не е такъв. Хубав магнит, който да бъде сложен на дръжката на копалото или на нещо. Защото вие в all метал практически, вижте, ония големите парчета се фащат на дискриминация от АС-150, аз ви казах. Говориме за вече майсторски изпълнения, за много фино злато, което съм сигурен, че сте минавали покрай него, но не сте го намирали. Значи, вас ви трябва апарата да работи на максималните си граници. Много метал, по-бавно и за тази цел е възможно да използвате и силен магнит. Силният магнит ще успява бързо да отреагира на най-различни неща. Най-често така наречените горещи скали. Горещите скали са позитивни и отрицателни и позитивни. Значи, обикновено, когато сте направили на прага на работата на all метал, вие ще чувате и тия скали. Освен ако не сте в Деуса, не сте го влезли да изрежете, да няма такива сигнали. Като чувате такива сигнали, често пъти тия сигнали могат да бъдат фанати с някакъв мобит, нали, с цел да ви спести време от дискриминацията. Но забравете за търсене на дребно злато на режим дискриминация. Вас ви трябва силен магнит за тази дискриминация. Друг съществен момент, когато говорим за апаратите, е търсещата сонда. Това е и последното, което, нали, основно ви подказвам, само ще ви покажа и нещо друго. Сега, въпреки че световен производител като XP и Golden Mask почти нямат. В миналото са имали и XP и имат концентрични сонди. Работят на двойно D сонди. Те практически поемат определени, в случая с България са повече плюсове, отколкото минуси. Не случайно в апаратите в България, които се произвеждат 90-те години, са само двойно D. Това е по-скъпа технология, по-трудно се прави, но е по-ефективно. Обаче за златото системата, която се препоръчва, пак ви казвам, това е основно от колегата Дейвид Джонс, за търсещите сонди да имаме два вида сонди. Да имаме една, която е малко от 8 до 10 см и една, която може да си позволим да е 22-20 см. Аз смятам, че когато се говори за двете сонди, е най-добре да бъдат двойно D сонди. Но той смята, че когато имаме такива две сонди и търсиме в среда като нашата, защото нали се сещате, вие сте виждали по карибски пирати едни бели пясъци. Тия бели пясъци няма никакво родяване. Те имат само освояване. Те могат да работят с каквато искат сонда. Но в случая за България смятам, че от двете сонди задължително и двете трябва да бъдат с двойно D, но той смята, че когато говорим за малки сонди от порядъка на 7-8 см и по-малки, по-добре да бъдат концентрични. Той определя, че те не само трябва да бъдат концентрични елипси. Имаше, и аз имам от тия сонди, те са за Fisher F75, за Fisher F70.
Те са малки, концентрични, но недобре посрещнати в България. Наистина, някои минерали трудно се минерализират, карат апарата да бъде намален доста трешолда, но така или иначе имайте го в предвид. Но общо взето отправната точка, че вашия апарат трябва да бъде с двойно D и пак ви казвам, забравете за размери на 20, даже 25 см са много, 25 см за намиране на голямо злато. Но, един проблем пак свързан с златото. Когато имате двойно D, сонда, и търсите нещо, което влиза, което минава много наблизо, излиза проблема с двойния сигнал. Нали така? Когато е много близко, при двойно D се чува тътът, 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 което до някъде наистина е проблем при търсенето на самородно злато. Но така или иначе, на база на тия неща, затова ви го казвам, това е като кръгове. Във вашия край, с вашия апарат, с вашето злато, тия кръгове могат да се засекат на една точица. А може изобщо да не се засекат, не дай Боже. А може перфектният вариант е всички кръгове да бъдат заедно. Това означава, че всичко ще бъде намерено. Така, общо взето, това бяха нещата за тази схема, която ви препоръчвам да се сещате за вашия край, когато излизате да търсите нещо. Сега, давам ви един пример. В новото списание Империо представям Гаратат Голд. И се сетих вчера вечерта, че мога да ви взема една снимка на реално засечени неща. Въздушно. С малкото двойно D, което за нашето търсене самородно злато си е доста голямо двойно D. Това са, ето ви, 1,52 грама на 15 см въздушно. Много метал. Не говорим за никаква дискриминация. Трешъл плюс 5, сенс максимално. 14 на 20 сонда. 4,5 мм, 0,5 грама, 10-12 см. Въздушно. 2 мм 0,05 е това, където търсиме около сантим, което граничи с почти нехващане. Значи 1 сантим в реалността практически е нехващане. Така. Това е относно, това просто се сетих бързо да ви го покажа. Сега, с тази схема, защото съм притиснат от времето, искам да ви покажа една схема, която сте виждали в интернет, но малко я преиначих. А именно, това е добре познатата схема за начин на образуване на различните генетични типове злато, които колегата 100% е 1000 пъти по-добър от мене и ще ви отговори на много повече неща. Ако трябва да бъдат разделени местата, където може да намерим злато, най-познатото ни място това са потоците и евентуално, нали, наносите. Нали, оттам, според мен, оттам е и американците, които му викат pleasure gold. Pleasure от удоволствие. Нали, тук си на реката, промиваш си злато, не си горе в мината, не си на склоновете. Общо взето това в България се е правило от 3000 години. Хората тук търсят от 50 години, а в България се търсят години. Страшно много парчета злато в момента стоят, точно като другите камъни, трябва да бъдат просто събрани. Металотърсача няма много работа тук поради друг фактор също. Ако отидете в река, която десетки години е използвана за сметище, практически абсолютно невъзможно да използвате апарат прирословното злато и участие ловилното злато. Пълно е с боклуци. Аз съм го пробвал това нещо. Става дума за големи води, под два реда камъни, огромни гранити, нагоре към Чипровци, намирам лъжица, което ми го фаща на страшен сигнал. Абсолютно невъзможно за мен. Търсенето, значи това е схема, пак ви казвам, за образуване на различните генетични типове злато. Ето ви средата. Ето тук е една от характеристиките на средата. Биологично минало. Значи, когато ползвате метал детектор, в тази част шанса, и той е неподходящ, граничиш към много. Двата кръга изобщо, трите кръга изобщо няма да се засекат. Интересът за търсенето с метал детектор е
търсене по склоновете. Затова и директно цитирах автора на книгата. Извод. Металотърсача се използва за търсене по склоновете, търсене в скали, така нареченото хард рок. Голд. Това, което вие виждате точно, склонове и светлини склонове, разбира се. Да няма дървета, да няма... Значи не трябва да има не трябва да има и трева. Има ли трева, вие няма да намерите никога злато. Така? И търсене в стари изработки. И трите неща в България никога не са правени, за разлика от Австралия, за разлика от Щатите. В Щатите се търси, значи, там има едно много голямо понятие проспектори. Проспекторите се занимават с най-различни работи търсене. Това е точно търсачи. Нали? Там се търси от десетки години. С по-добра и по-добра техника. В България почти никой не е търсен. В България по склоновете, ви казвам, стоят много парчета. Аз съм сигурен, че щом до мене, до вашите очи е стигнало на две парчета, едното 50, другото 30 грама. Знаете, че са намирани и 100 грама. Един колега от София, когато видя тия двете парчета на снимка, каза така, както специално едното вика е такова, че както е намерил 50 грама, един ден му намери 1 килограм. Значи, едното. Аз пак ви казвам, не разбирам от биология. Ето, давам ви, тук връщаме се на това. Общо взето, ако това са скалите, извинявам се, ако се повтарям, но ако дори един човек от залата не знае точно за какво говоря в момента, ще му бъде безинтересно, затова бързо ще го преговоря. Ако това са рудните жили злато, ето ги, това е склон, ето това е разсипа, така, това са гранити, вулканити, колегата е 100% много кратко по-силен от мен тук, да ви кажа, че аз почти много не разбирам. Така, на местата, където ерозията е премахнала материала, златото е останало. Значи практически едно парче, мисля, че в литературата пише 5 или 10 грама, е практически неподвижно, ако не бъде цялата почва отнесена под някакви страшни неща. Значи само да върна една скоба, 19 пъти е по-тежко от водата и 7 пъти е по-тежко от всички материали. От камъните. От камъните. Камъните. После остава на скаличките, така просто. Така че, ето го еловиалното злато. Еловиалното злато обикновено е на мястото, където ерозията е отнела, всичко останало е нещо подобно на случая с Судан. То не е само Судан. В Африка, в Австралия практически златата, които търсят, се задавате въпроса, как в Австралия просто ходят по един пясък и го намират. Който да го има. Да. Но, точно така, такива еловиални и търсене по склонове деловиални разсипи, практически парчета могат да бъдат големи. Дори има едно положение, при което е възможно на подобни разсипи и златото да е под кварца. Цитирам. Аз ви казвам, разбирам от метал детектори. И се опитвам да говоря да ви кажа нещо за търсенето на сървърното злато. Нали? Да, с металотърсача имате работа тук. Еловиално, деловиално, твърди скали, хард рок, търсене на това. На едното от събиранията, когато дойде един колега с едно парче и вътре имаше сребро в някаква невъобразима концентрация. Нали? И всички се очудиха. Това в Старозагорски минерални бани. Да. Човека е влязъл вътре и си го изкопал и знае къде е. Това ви казвам. С металотърсача имате работа. Тук еловиално, деловиално злато. Ето, злато по склоновете. Стари изработки. Стари изработки. Значи, никой преди вас в изработката от мината или от това не е използвал метал детектор. Дори златото може да е в камъните, които те са го изнесли. Стари изработки, твърди скали. Стари изработки тук съм добавил, защото имаме такъв случай. Виждате ли как се слово стари изработки? Стари изработки, но те са нови изработки. Колегите от Ихтиман, има ли тук колеги от Ихтиман? Те иначе най-активни, ама тук ги няма. Когато им показваме едното сито, той вика, малки са дупките, ще изпуснем злато. При което е очудващо. Но факт е, че точно в този район с метал детектор на ето такива изработки от драги
са намерени много големи парчета. Трябва да ти дие тези парчета на екстрем. Точно така. Така че, повтарям ги отново. Еловиално, деловиално, това си по слоновете, стари мини с спазване на безопасност съответно, стари изработки, съвременни изработки и дай Боже тук. Значи вижте, долу, примерно, в реката, в която имам вече едно село пред мен, имам едно бонище, нямам работа с апарата. Над него, ако е последно, гранично село, само там мога да имам работа над него. Имам ли бонище е свършено, абсолютно безмислено е търсенето. Там има вреда, но трябва да има наводнение, да изчисти всичко. Да. И в тази цялата система, с което свършвам, в тази цялата система, кой е основният двигател на всичко това? Това са природните стихии с най-голямата за нас сила водата. Водата води до там, че успява да катализира тия процеси и да ги направи буквално с едно наводнение, може да ги направи както ги прави 20 години. И точно на такива места могат да се намерят джобове с злато и така насетне. Само да кажа, да мътна. Значи тотална, обикаля цяла България, значи тотална промяна на коритата на реките. Абсолютно. Ето тук е Христо, ние с него ходихме около Свежен. От една година той ще ви каже, отива на следващите няколко месеца, то просто коритото се издейства. Значи, затова ви казвам, проби. Значи, качеството на проба повече от 500 до 1 км на реката не мога да видиш. Но трябва проби. Тотална промяна на коритата. За това ще се прави нова геоложка карта на България и затова да всеки умолявам да ми подава информация където ходи. Мога да е една-две златинки, да им се каже, защото да мога да подавам на колегите от баните. Ще пишат, структурират нещата, да може с наша помощ да се направи тази нова геоложка карта на България. Сега, ще да изпуснем и всъщност доста интересно нещо. Тъй като, както ви казах, метала, който във вид на брашно, има по-голямо съпротивление, електрическо съпротивление, оттам то по-трудно се намира, отколкото същата тежест във вид на солидно парче. И връзката не е линейна, експоненциална. Примерно, ако това не беше все пак златце, а беше брашно, можеше да си позволя не 1 грам да ви сложа, а да сложа 2 грама и почти да не го хвана. Практически в момента е толкова свободен. Апарата, не говоря ви в раздробено. Значи аз практически мога да го направя в състояние, в което обаче в реалността не мога да се случи да работи така. Практически в момента ето ви го звука. Трябва да ви кажа, че с настройките, които допреди малко ви говорих, да чувате зверния шум и да имате... Айде ще го настроим. Тук измежду другото. Аз съм на 10-та програма, точно на Дел съм. Нали, айде тук примерно го настроим. Ето ви 0,75 злато. Ако това беше брашно и хромно злато, можех да си позволя да бъде и 2, имам чувство, че и 3 грама може да ви сложи и пак да не го фана. Така че Placer Gold, нали, златото за удоволствие, в България е в толкова малки размери, че практически, начин на местата, където има злато, 3000 години се е променило, няма начин много трудно ще намерите такова злато, ако не е някъде близо, както в Ихтиман, това е абсолютно. Ихтиман не трябва да бъде коментиран изобщо. Аз идват много хора от цяла България при мен. Ихтиманският случай е толкова заблуждаващ за другите хора, че е възможно да изпаднат в халюцинация, да дадат страшно много пари и нищо не изкарат. Нали, за Ихтиман не ви говоря. Да, отново ви го показвам. 0,75. Това си е сигнал за хващане. Така. 1 грам, даже малко повече. На ход няма да бъде фанато. Това само с желязна ръка, като Nexus мога да бъде фанато. Само с продължавам с драгата. Да, обаче за тая цел, това не означава, че не трябва да използвате уля и драгата. Напротив, аз пак ви казах, това момче, основната информация, която взема е от хората, които се намирате тук. Защото когато си на едно място и по някаква случайност в общото злато намериш едно парчеце 0,5 грама, значи вече си в играта. Има да тия... Измежду от София няма нито един, нали? Има ли?
О, да, извинявайте. Обаче баш арбапите ги няма. Един от тях има много хубав лав. Хубавото на златото, това е най-добрата вика информация, че поне не води нагоре вика. Само надолу си ходи и общо взето, щом имате парченце, което вие може да го хванете, значи общо взето сте в играта. Значи общо взето вие трябва да... То не може да дойде от само себе си, да е дошло от някъде, просто е така някой да го е хвърлял. По пътя за Чипровци аз съм намирал от Огоста, буквално зад банкета в коренища съм намирал 0,2 грама парченце злато. Мил ръка, просто, но то не е дошло е така, просто някакси да е дошло. С златото може много да говорим, за да не ям от времето. Искам да ви покажа и този хондрит. В интерес на истината, колегата Жоро от София, с него общо взето сме се фанали да развиеме и нещата за метеоритите. Тук нещата, за съжаление, в един етап от времето, докато чета, си викам, тук са по-добре нещата от златото, след това чета, викам, много по-зле са. Практически, значи, експертизата и това да се определи нещо, дали е нещо подобно на метеорит, на този етап аз не знам кой може да го направи в България. Значи, по-скоро комбинацията от много неща може да ви доведе на мисълта. Значи, в литературата има едно такова правило, че когато вие търсите с метал детектор и хванете позитивен сигнал, а позитивният сигнал е на нещо, чието земен баланс е по-нисък от общия. Значи, примерно, Земята ми е 87. Позитивен сигнал, ако на това нещо Земята му се окаже, че е примерно на 75, аз ще го чуя като позитивен сигнал. Тоест, приближение към него, то ще ми издава сигнали. Демек, ако набереме такова нещо, ако то бъде привличано поне малко от магнит, ако то е с характерната за метеоритите и хондритите външна форма. Тук отваряме една скоба. Един момчета от Кюстендил за първи път ми докараха проба, която такава бурна реакция даде на никел. Но в първите ми приказки бяха, това е теоретично някаква щака. Да, обаче като щаках в интернет има точно такива метеорити, които са срязани. Значи, когато намерите нещо, което ви издава сигнал, което се плаща поне малко от метеорит, по-добре да е неодимов, което има форма и цвят по-различен от другите такива сигнали, защото вие може да имате позитивни, значи, така наречените хот рок, горещи скали, може да имате много, такива места има много в България. Нали? Тогава се служава да го вземете във вас. Във вас нещото, което може да направите е да направите малък финен стрес, но с нещо, което да не е прост флекс. Защото с простия флекс може да надерете и да не видите структурата, която трябва да видите. За мен шлифоването по такъв начин, да видите шарката, е едно от най-големите възможности да сте сигурен, че това е метеорит. Штракнете в интернет и напишете метеорит, метеорит е паттерн, примерно, нали? Ще ви даде различни форми. Общо взето, метеоритите са толкова страшно много видове, че ако не го купувам от eBay, от човек с рейтинг 14 000, не бих повярвал, че това е хондрит. Просто човек е с огромен рейтинг, страшно известен и затова му вярвам. Това специално е намерено в Марокко. Нали? В интерес на истината апаратите ще не го засичат, пулс-индукциите изобщо не го засичат. Значи пулс-индукциите засичат определен тип железни метеорити. Ти неща изобщо ще бъдат устроени, няма да ги чуете. Общо взето това е. Тук и колегите ще ви покажат един тест за никел. Този тест за никел трябва да го правите, пак ви казвам, на изкурена повърхност. И пак това той не е 100%.